Фалафелите са вкусни кюфтенца от нохут, овкусени с ароматни зеленчуци, които са хрупкави отвън и крехки отвътре. Като днес иска да ви покажа колко е лесно да си ги приготви вкъщи, а дори няма да ги пържим. Айде да готвим. Тази рецепта започва от предишния ден, като в голяма купа трябва да сложиш да ми се накисне с 24 часа сухият нахут, като имайте предвид, че той отвоява не само обема си, а и теглото си. Тъй като ми трябват 500 грама накиснат нахут за рецептата, сега ще сложа 250 грама сух. Заливам го с вода и оставям на плота. На следващия ден той ще е набъбнал, поел голямо количество от водата и доста по-мек. Следващата стъпка е да го използвам, за да си приготвя сместа, като в чопър слагам четвърт глава лук, 2 скилитки чесън, шепа магданос, 250 грама от накиснатият нахут, супена лъжица и половина брашно, щедра щипка сол, черен пипер, кимьон, лют пипер и мъничко бикарбонатна сода. Аз съм разделил продуктите на две, тъй като обема на чопъра ми е по-малък и затова ще направя сместа на два пъти, но ако разполагате с по-голям, може да сложите всичко наведнъж. Също искам да отбележа, че тази рецепта не става с консервиран нахут от буркан или консерва, тъй като те са сготвени, а на нас не трябва суров. Крайната консистенция на сместа трябва да е като едри трохи, които все пак успяват да се слепят, като ги стиснете в юмрук. Сега трябва да оставя сместа да си почине малко и да се опознаят вкусовете, затова я премествам отново в купата, притискам я в равномерен слой, слагам лист стреч фолио и я прибирам в хладилника за 1 час. След което мога да започна да оформям фалафелите, като с леко влажни ръце взимам малко от сместа и я притискам в овална форма. Тази смес не е достатъчно лепкава, че да се оформя като кюфтета, така че не можете да я въртите в дланите си, скоро притискайте продуктите заедно. Ако получените фалафели ви се струват много, може спокойно да си замразите част от тях на този стадий и да си ги хапнете друг път. Сега идва ред да си ги сготвя, като днес пробвах новият Air Fryer комби на Philips, който е ключа към това да си ги приготвя без ползването на никаква мазнина. Благодарение на технологията Rapid Combi Air, бързо циркулиращия топъл въздух спомага крайният резултат да е златист и хрупкав, като ви спестява някоя друга калория. Поставям фалафелите в кошницата на Air Fryer, като гледам да оставям достатъчно разстояние, така че въздухът да може да циркулира свободно. Ако ги сложите прекалено близо, може да останат по-бледи на места. На фалафелите им трябваха само 15 минути на 190 градуса в фрайера и бяха готови. Нямаше как да се разминем и без едно лесно сосче, така че в купа си слагам половин кофчика кисело мляко, 2 скилитки чесън начукани в хаванче, щедра щипка сол и малко лимонов сок. След което разбъркам добре и съм готов да хапвам. Ако ви се намира, може да сложите и супена лъжица тахан в соса за по-автентичен вариант, но аз не съм голям фен. Хрупкави фалафели без пържене и един по-лек вариант на чеснов сос, какво повече му трябва на човек за една вкусна и здравословна вечеря. Благодаря ви, че гледахте днешното видео и ще се видим съвсем скоро с нова рецепта. Чао за сега!